Слиман. Да. В момента сте на BTV. На живо. Пани, обичам те. Обичам те. Ами, господине, защо си оставихте вашия личния ви край, че дорохте в Полша, бе? Тук е много хубаво. Как е хубаво? Ще стане скъпо. Да? В България много скъпо станало. Така ли? 20 лева по социални грижи. Колко? 20 лева. Ами, това са пари, мой съмче. Аз не мога да живея с 20 лева. Ми къде ще отидете? Ще отивам Република Чехословакия. Така? Там дават социалните 30 стотинки. Цял ден сутринта вечерта. Ами тук какво правите? От колко години сте тук? Тук са 20 години. Да? Как е живота тук? Екаре, Юсуда. Екаре, Николай Василев. Как е живота тук? Николай Василев казва. Как е живота тук? Живота е много скъпо tutaj. Много хубаво. Продавам дрехи. Еми добре да... Много евро имам, много. Еми добре да, защо не го правите това във вашия си град? Нас няма такова нещо. Защо няма такова нещо? Почна да вали дъжд. Защото Тодор Живков каза, ще стане скъпо. Да? И 20 лева пуска пак на децата. На моя дъщерята. Дъщерята? Как се казва дъщерята? Нели Иванова Андонова. Тъй ли? Да. Мамо. Значи ще отидете там, така ли? Да, господине. Значи вие сте тук от 20 години в Полша. Да, във Варна живее улица Тина Черкански 50. Така ли? Да. Ами нямате ли намерение да се приберете в вашия си град? Не мога да се прибирам, там няма пари. Защо няма пари в момента? Няма там пари. Ако не правят, отивам там. Кое да ни направят? Ако не са дървата, ми отивам там. Еми въгнищата? Ела да видиш мой мъж. Какво става с твой мъж? Мой мъж. Взимай, брато. Взима парите. Да. Се начи нищо не. Идва. Кое идва? Дъжд. Откъде? Баба иска мъж.